Здравейте! Вие гледате Get Weekend. На гости сме на кафе-бар Bicycle в сърцето на София на Витошка номер 46. Заведението отвори преди месец и е с много секси и винтидж дизайн. Освен готин бар, където в петък и събота пускат едни от най-интересните софийски диджеи, е и място за среща на всички колоездачи. Повече за Bicycle може да разгледате на страницата му във Facebook. Тази седмица ни чака дълъг празничен уикенд и съм сигурна, че много от вас ще започнете още от четвъртък, когато е Николден. Ще празнуват най-вече Николай, Николина, Нина, Николета и техните приятели и роднини. Не пропускайте да си хапнете шаранче или просто си хванете, вечерта ще е пълно. Тя е млада, красива и талантлива като мен, обаче идва от Южна Африка специално за вас този уикенд в Culture Beat. Наричана принцесата на хаос музиката, тя е Буси и вокалистката на Black Coffee. БГ Support ще окаже диджеите Илко, Джордж Квест и Ихо. Вратите отварят 22:30, входът е 15 лева. Минете да разгледате изложбата на млади и много талантлив Борис Праматаров в Сохо. Платната Black Offshots ще бъдат изложени от 7 декември до 6 януари. Картините му са гостували в Париж, Виена, Брюксел и Солун и в престижни издания като The New York Times и La Terrance Racine. Тази година 8 декември се пада в събота и за ваш ужас или радост всичко ще е резервирано от свежите студенти, което пък означава, че ще е голяма веселба. Санди Ривера се завръща за празника в Ялта клуб, така че ще трябва да си купите билети по-отрано. По покана на Рилфил на 8 декември у нас ще гостува прогресиращи диджей и продуцент Тод Лати, който ще доведе със себе си и MC-то Сара Си. Тод Лати е в състава на престижния лейбъл Ninja Tune и ще пуска за вас хип-хоп, брейкбит, хаус, грайм и алтернатив денс. Другата изненада са фънк комбината DJ Format и Boca 45, които ще представят общия си проект Kick the Gangsta Shit. Партията в склад са си класика за андерграунд културата. На 8 декември промоутърската агенция DJ Book, която досега ни представя неизвестните имена от електропоп сцената, ще превърне два склада в клуб. Специален гост на 8 декември ще бъде белгийското диско откритие Вила. Алтернативната сцена с българските диджеи ще е в съседното хале. Складовете на Деспред се намират зад сградата на Столична митница на улица Веслец номер 84. Входът е безплатен, но е строго 18+. Събитието е закриващо за организирания от фондация Кредо Боном фестивал на изкуството в Западен парк. От 1 до 9 декември в най-големия парк в София и прилежащите му квартали ще могат да се видят и преживеят различни хепанинги, перформанси, инсталации и акции на български артисти от различните поколения. На 8 декември Студио 5 ще посрещне любимата ни джаз формация Brass Village. Те ще стартират в 10:30 начало с цук-тромбонистът Велислав Стоянов. Ще чуете както любими парчета като Killing in the Name of and Valerie през биг бенд изпълнения и разбира се много фанкажи, реги и джаз. Купете си билети за комедията Работно време, продължение на почивен ден от Камен Донев. Ще се играе на 8 декември от 3 след обяд на голяма сцена в Народния театър. Музиката е на Стефан Вълдоберев, в постановката участват все изтъкнати театрални личности като Ернестина Шинова, Захари Бахаров, Карла Рахал, Марта Вачкова и други. Тази събота и неделя може да заведете децата на ателие за деца и родители Чудо голямо на булевард Цар Борис III номер 85. Ако не успеете още тази седмица, имайте предвид, че Чудо голямо се случва всяка седмица. Днес си правим коледни картички, а на 8 и 9 ще се майсторият коледни венци. Ма кой му плаща на Ван Гога за абсента ми, кажи? Малко да се предложи.